Страхил Попов обаче взе нещата в своя ръце и сега Кирил Десполов се измъква. Авантаж пуска и в коя посока е тъча. Втори жълт и червен картон на Йордан Минев, явно заради някаква реплика. Може и за фала, може и за фала. Да, Йордан Минев е човека, който извърши фала срещу Кирил Десподов. Ивайло Стоянов забавя, но не забравя. Ето и репликите. Те започнаха. Ето заради това Йордан Минев получи втори жълт картон. Правилно, няма спор. Кирил Десподов се измъква, Йордан Минев го фаулира. Дори да няма контакт при подобно влизане,